Аз съм тук да обуча следващото поколение бойци. По време на Майнд класовете се занимаваме с това да изследваме да обучените на психиката на други бойци, за да можем да научим как мислят за това, което е нужно да се превърнеш добър боец. Можем да те научим как да удряш, но едно от най-важните неща е психиката и за това съществуват тези часове. Всяка година става все по-голяма и силна гала вечерта и наистина организацията е страхотна. Можеш да видиш зрелищни битки. Много се вълнувам, че ще бъда водещ. Това ми е втория път на Сенши и нямам търпение да видя битките тази събота. Всички участници на лагера са много концентрирани в тренировките и виждам, че всички се наслаждават, когато тренират тук. Най-важното нещо тук на лагера е, че участващите имат голямо желание да тренират и че дават всичко от себе си, а това са нещата, които са най-важни за мен. През цялото време всички показаха много упоритост в тренировките. Тренирането тук на плажа е много добре и е много хубаво заради вибрацията, която е във въздуха наоколо и когато си близо до водата, енергията на морето пасва с твоята енергия, което е основната причина за тренировките навън. Всички на лагера са много мотивирани и тренират упорито, което е изключително много ме радва. Получи се много хубав лагер, както и турнир. Имаше много хубави боеве. Киокошин и фулконтакт контакт са индивидуални спортове, но за нас е много важно да работим в екип и точно такива тренировки помагат.